Господин Председател, дами и господа министри, уважаеми български граждани! Вчера се случи нещо безпрецедентно в президентската институция. Тежко въоръжени представители на органите на реда, както и показните действия на органите на съдебната власт, са удар по върховенството на закона, по конституцията и правовия ред в страната. Днес премиерът Борисов прехвърля отговорността за случващото се в държавата върху НСО. Твърде елементарно, господин премиер. Отговорността за случващото се в България е ваша. На 10-годишното управление, за тези години в различни коалиционни формати, но с водеща сила политическа партия ГЕРБ, се разгради държавността. Институциите не работят. България е сред най-корумпираните страни в Европа. У нас бедността и неравенствата са най-високи. Децата ни слизат все по-надолу в класациите по грамотност. Демографската катастрофа е факт. Поставихте ни на унизителното 111-то място по свобода на изразяването. Превърнахте прекрасната ни природа в сметището на Европа и на света. Но най-вече създадохте мафиотско-олигархичен модел на управление. И всеки, който се противопостави на този модел, е гонен, уволняван, преследван и компрометиран. Държите народа в подчинение и управлявате със страх. Но страхът не дава бъдеще. Той може да гарантира диктатура, но не дава перспектива. А ние искаме точно това. Нормален живот и перспектива за развитие на България и на всеки българин. Вчера хиляди хора излязоха открито, за да кажат, че това не може да продължава така. Поздравяваме ги за смелостта и за волята. Заедно да възстановим държавността и да спрем мафията в България. Искам от името на Българската социалистическа партия, от парламентарната група на коалиция БСП за България, да заявя тук, открито, за да няма после спекулации, приказки за преврат и да не си позволявате да преследвате хора в страната. Затова го правя от парламентарната трибуна, директно, открито и с пълното съзнание за отговорността, която понасяме. Хиляди наши членове и симпатизанти, коалиционни партньори, хора, които нямат общо с БСП, от вчера заявяват пред нас желание и готовност да участват в протести в цялата страна. Не просто в защита на президента, а за спасяването на България. И ще го направим. Вчера властта ни забрани да проведем традиционния си събор на левицата на връх Бузлуджа. Добре? Ще го направим на жълтите павета в София пред Министерски съвет. Ще го направим като национален митинг. Моля за ред в залата. И нека всички желаещи промяната, без оглед на партийните си интереси, се обединим. Не става дума за партийните ни или лични рейтинги, а за България, уважаеми българи. Ние, парламентарната група на коалиция БСП за България, имаме едно предимство пред всички вас, които отвън изразявате своята воля. Ние сме парламентарно представена партия. И ще използваме всички механизми на закона и парламентаризма в България. Внасяме вот на недоверие тук, вътре в парламента. И вярваме във вашата подкрепа извън него на този ден. Обръщаме се към вас, уважаеми депутати. Мислете. Математическия сбор от 121 тук вътре или енергията на хиляди навън. Скъпото лично депутатско място за още няколко месеца или години бъдеще за България и просперитет на народа ни. И тъй като вчера отбелязахме годишнина, 170 години от рождението на Иван Вазов, ще приключа с неговите думи. Каквото и да правите, не се гаси, той що не гасне. Благодаря. Благодаря.